Ко става хора, съм Иван 72, а тук до мен е Бободей и днеска ще играем Майнкрафт в един готин сървър. В един готи сървър. Ето това ни е къщата. Имаме си тортички, пълен чест с пайове, диаманти и лайна. Аре бе, Бобо, влизай. И ето тук са блоксовете, както виждате. Това е чест на Бобо и така. Чакай да се остава гнилата плът тук. Всичките ми честове са пълни. Ще се пиша на една тук. Хора, ако чуете ключички лай, това е ключето ми. Добре. А пък ако чувате Бободей като ехо, да знаете, че той така си говори. Зомби глава. Ей, час я сложа. Как да си сложиш тази глава? О, да. Ужас! Аз съм с един много як текчър пак и главата на зомбите изглежда се едно носи слънчеви очила. Да, ма ти махна главата. Къде я сложи ти? Ай, навън малко на лов. Да, и аз идвам. Малко там на ларповете. Затвори вратата поне! Ти я затвори. Аз съм твърде заед. Твърде заед, ама за една врата? Че се опитвам парцели, футва парцели, порталс, PvP арена, езеро. Написах с главни букви. Отивам на PvP езеро. Оле боже. Има и друго. Добре, само мъкни малко. Това не е. Сега се опитвам да грифам. Къде си? На парцели? Нема, аз съм на това. На езеро. Торти! Торти, да, видях ги. Ох, тук съм виждал това място някъде. Здравей! Здрасти. Този две. Ай на PvP арената. Окей. Отивай на спауна и там ще отидем в PvP. Ето там си пише PvP арена. Да, зная, влизал съм в PvP арената. Там има лава! Да, аз там умрях. И си изгубих бронята и другите работи. Ако аз изгубя бронята, знам откъде да си взема пак. Здравей, Бобо. Аз не зная. Стига! Добре. Дай си ние да се бием. Ау! Пати го, останах с 3 живота. Кажи ми когато останеш с 3. Чакай. Ето ти половината ми храна. Тенкс. Половината ти е толкова, да. Да, се пак учи. Когато останеш с 3 живота. Споко, взех ти всичко. И експито ми взе. Не, спокойно. Тук не се взима експи. Да бе, вземи моето експи. Не бе, бас, спокойно. Ела на PvP арената и ще ти ги дам гащите. И всичко друго. Аз имам много гащи, ама... Добре, ето аз ти ги хвърлям ето там. Вземи си ги. И половината храна. Нали, без да исках ти я взех и ето, аз ти ги хвърлих. Тук... Да, пръжола не е моя. Твоя си я. Тя падна от тебе. Я да остана. Това ли е PvP арената? По-готин съм. Не, стига ма би. Аз съм як трол. Един мой приятел, като си изтегли Майнкрафт, ще ми даде трол мапа. Кой трол мап? Ще ти го дам. Кой трол мап бе? Трол мапа! Абе, не ме убивай! Заради тебе останах без работи. Спокойно, пак ти взех нещата. Една кирка щеше да ти изгори в огъня, обаче аз се взех спокойно. Видях я. Спокойно. Стига ме убивай, спри! Добре, една ти половината ми храна. Добре, ела, повече няма да убивам. То път само ще те ударям с ръка. Стига бе! Ясно, стига.
Добре, бе, ще спра. Бум. Спри! Ха! Ръчни бой! Стига бе! Аз съм ръчния бой! Чакай, спри! Спрях. Ей, чакай, аз съм гладен. Ей! Дай ми! Нема! Ще падна в лавата! Споко, взех ти меча. Добре, ама мечове имам. Кирки нямам обаче. Кирки ти ще ми правиш и ще ми даваш. Ще ти дам кирки, аз си имам това мое тайно местенце и ще ти дам. Айде сега идвай да се бием. Не, стига, дай ме работи. Не ме работа в меч. Шегувам се. Бе, стига бе! Ще му убиеш. Кой ме уби? Да. О, фай стига с тази битка, отивам на спауна. Дай всички мои работи. Добре, отивам да ти ги взема, че без да исках ги изгубих. Отивам да ти взема храна и лайна и всичко. Айде. Чакай сега меч да ти намеря. Готово. Ма ти откъде влезна? Ти откъде ги намираш те работи? Тайна майна, бе. Сещам се от табелките там някъде. То на теб ще ти трябва само това. Да ти взема ли броня? Да. О, ти си в шопа. Не съм в шопа. Евинта? Не. Няма да ми намериш мястото. Безплатното. Да. Тук всичко е безплатно. Да. Ето ти бронята. Аз ти взех. Ето ти меч. Железни бутуши. Аз ти дадох меч. Отивам за фри храна. Фри 307 броня. Какво? О, стъкла! Оле, знаеш какво ми се причу? Какво? Вместо трол, аз чух тролня. Защото ти май така каза. Крафтмен. Аз съм целия в готин армор. Къде та броня? За главата. Повръщам порк чоп. Много си смешно така като правиш. Що? О, безплатна храна. Ей, Къде та е безплатна? там дет пише Free Apple, нали, Free Food, там има много безплатна храна. Енчантнати работи безплатни, май. Уи, искам да си ги взема! Ако може. Може ли? Чакай, Ох. трябва да се влезе. Ама то справи така. You don't have permission. О, ще да видя колко долара имам. Ама дама, това не е за пари. А тук ти трябва премисия ли еди, какво си там? Оле, боже, 407. Къде ме качи? На горния етаж. Ей, аз съм на горния. О, още храна. Ей, пайове! Ама аз имам да взимам, защото си Стига имам. те пайове, ужасно, аз имам повече. Много пайове, ама... О, картофи. Моркови. Не, Моркови? Моркови. Аз обичам моркови. Чакай, какво? Какво? С моят текчър, тук тея... Как се викат, бе? Тея... морковите приличат като усмихнати ябълки. А пък тиквените пайове приличат на като чашка с алкохол. Не знам, странно е. Бобо, бе. Оле, боже, то пък се тъпче с храна. Ей, че си взем торти? Не се тъпче с храна. Ох, тук е най-хубаво този сервер. Ми е любимия, защото всичко е безплатно. Не баш всичко. О, Не баш, ама тук като е фри. Да, ма деда даваха безплатна диамантена броня. О, супер. Чахме да сме най-богатите в сървъра.
А, не, и другите могат, ако го знаят.